едно време Вонстъра най-добрия, това всяка ми да чуя. Искам, който гледа видеята ми и да знава Вонстър, да му каже, че съм го предизвикал на дуел на Rivals, защото чувам, че нещо много знае. Много знае с устата. Викам, аз съм най-добрия, бла-бла-бла. И искам да го предизвикам на това. Който го познава, ще помоля да му каже, че съм го предизвикал. Вонстър, можеш ли това, ако гледаш? Можеш ли това, бе, бот? А, не. Та игра не я броим, защото той е втори левел. И то е много ясно, че ще го бия. Ама ти си го гледал, бе, дядо. Сега да покажем пъна хайпчето, дето играе с ножка. Да покажем сега на хайпчето, дето играе на ножка. Кой е царя на ножката? Абе, ти ли, бе? Не съм, това ми пише хакер. Не съм хакер, просто съм много добър пич. И това... Къде избяга, бе? И сега да покажем на запулката, това дето играе винаги Райфъл, да види кой е най-добрия на Райфъл. И прик хакер. Да. Аз съм хакер. Просто съм първия най-добър в България. О, благодаря за това. Така. Сега вече наистина да покажем на Вонстъра. Който познава Вонстъра, ще помоля да му прати този клип, да види какво съм го предизвикал. Защото много знае нещо. Чувам, че много знае, много вика, аз съм първия най-добър в България. И ония хакера, дето го беше хакнал от щем, и него ще да го бия. И хайпчо майпчо. О, той е добър, супер. Ще можем да покажем на Вонстъра кой е краля. Така. 360. Няколко пъти 360. И 360. Я да кажем на Вонстъра дали го може това. Кнайф, дагери, бомба и дет. Вонстъра, можеш ли го това пич?
Я да играм сега да покажем по-назад пулката, кой е най-добрия на райфъл. Аре, какво прави това, бе? Гати аутоеймъра. Май трябва и аз да си включа аутоеймъра. Ма не, защо да си включвам. Аутоеймъра е честен. Честен. Я дагери малко. Пич, стига бях. Не, аз нямам черни фанелки. Не! Айде бе! Айде бе, Вонстъре бе! Аре бе! А кой може най-добрият трик с ножката? Сега да ви покажа номер 1 в България с ножката. Майстор ножка. Само. Сега ще видите номер 1 в България на ножка. Какво ви казвам, бе? Най-добрия! И на стила на Brainrot съм най-добрия. И тук на Rivals, който иска може да трейдваме, имам дракони. Имам цял етаж с дракони. На втория етаж. Не, на първия целият етаж ми е с дракони. И няма такота. Всичките са с най-добрите мутации. Агабла, агала, what you want. I'm gonna go see on a family no more. I know wanna blow. And so... Аре стига, бе! Само RPG играе. Сега да покажем пак на Вонстъра. Кой е най-добрия? Сега на резачка ли ще ми играеш? Каза, че на дело ще ходи. От 4. Я гледай Вонстъра. Вонстър е. Гледай ето трик. Не знам. Ма той тъпана да играе само RPG. А малко моите трикчета. Сега аз губа. 100% той губи. Не, аз губа, защото той последната секунда ме уби. Я да му покажем. Сега да види сега, дето много знае. RPG. Аре бе, RPG-то. Малко е така да поиграем. Така не съм добър, ама искам малко така. За сега. О, аз така съм още по-добър. Стига бе, брат, стига с тъпото ти RPG, бе. Не, сега трябва да локин. Не. О, GG's.
за него. Между другото, той е твичер. Айде, братле. Не! Аз съм Джиджи. Всъщност, той е на 50. Айде да умирай, бе, бот. Айде да покажем и на Вонстъра, и на Хачо, и на Запулката, кой е най-добрия. Само да те питам, Вонстъра. Ти, на снайпера, имаш ли този рап? Той е раповец тъпи, ама на помпата искам да те питам. Имаш ли този скин на ножката? Имаш ли? А той имаш ли? Той имаш ли го? Аз го нямам, да, ама ти се мислиш за най-добрия, а най-добрите имат това. Имаш ли Кейрамбита? Имаш ли Кейрамбита, бе? Канди Кена, имаш ли го Карамбита, имаш ли го Песила? Чалхлата, чехлата, Глориус Кнайф нямаш, мачете. Немаш го, нали? А тази вратичка имаш ли я? Имаш ли вратичката? А взел ли си края на чука? Взел ли си го? Аз миналия сезон бях стигнал края, ето виждаш ли? А на граплера имаш ли тези двата рапа? Имаш ли ги, бе? Ботко! Искам да те питам. Трябва да имаш метките, ако си най-голямото про. Виж са. Ако си най-добрия, трябва да имаш ето това, Кейблейда. Сега ще видиш, че съм най-добрия и си го купа. А, не, вие ще разберете паролата. И ще си купувате с моята парола винаги. Никакъв шанс. Ами да, показахме на тези тримата, че сме най-добрите. Това беше от видеото. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото и чао. И да не забравяйте да казвате на Вонстъра, ей!